Здравейте, това е Ани, аз съм Геро. Аз съм млад Ruby девелопър, но не съм тук днес да ви говоря за Docker, ECMAScript 6 или Rust, примерно. Аз съм освен девелопър и доброволец в фондацията Подарете книга. Това, което правим, е да посещаваме домове за сираци и да се сприятеляваме с децата, да си говорим с тях, просто да ставаме приятели. Ани е дългогодишен доброволец. Аз съм от година-две, горе-долу там. Опитваме се да осигурим на децата възможност за кариерно ориентиране. Да им помогнем да си изберат професия, евентуално да минат обучения, да влязат в университет, което е мечта, защото много децата не могат да четат дори на 15-16 години, примерно. Искаме сега да организираме IT училище в Пловдив. Вече два пъти го правим в София и се получава горе-долу. Горе-долу, все пак излизат някои деца, които продължават да се занимават с програмиране. Насочили сме се към уеба и искаме да направим две групи. Едната да е юли и август, другата октомври и ноември. Да са по 6-7-8 деца, да има за всяко дете лектор или просто човек, който да му помага. И търсим точно такива хора, които искат да се занимават с това, които не се притесняват от това и не са прекалено заети, за да се занимават с това. Планираме да е два пъти седмично, по 2 часа. За сега WordPress, натам сме се насочили. От ХКФ няколко човека вече се събрали, но все още търсим хора. Още не сме финализирали организацията, още не сме избрали точно как ще стане, сме го планували. Това е целта, поради която дойдохме тук днес. Иначе може да се включите като доброволци, дори не като програмисти в точно IT училището. Имаме посещения всеки месец в Пловдив, идват доброволци от София до Пловдив, има други нейтив доброволци от града. Посещаваме колко домовете? Два? Три? Два. Два от шест, не е малко. И така, може да помогнете с идеи, може да помогнете с проекти, може да помогнете с... Сега правим доброволческа платформа, която да е достъпна за всички хора в България, да могат да споделят опит и така нататък. Може да откриете мен или Ани наоколо, след като свършат токовете. Може да си поговорим още. А може да ни намерите и във Facebook, на Подарете книга е нашата страница. И също така искам да кажа, че осигуряваме за децата компютри и всяка вид техника. Т.е. от вас се иска само вашето време и желание да ги научите на нещо. Защото аз лично не мога да ги науча на нещо подобно. И затова търсим хора като вас. Ние се стараем да се погрижим за координацията, за връзката с домовете, за разговорите с възпитатели, директори, всичките дирекции, агенции, цялата бюрокрация да мине през нас. Вие просто да се качите на буса, да отидете до определеното място, да седнете до детето и да работите с него. Това е нещо, което може и да не се качат от буса, ако са си отплодили. Може и да не се качат от буса, да. Един път пътувахме до Берковица и ни спряха, защото ни помислиха за... че караме малолетни момичета за Сърбия или нещо такова. И, да. Така че има препятствия, но често е забавно. Или, когато се качат 5, 16, 17 годишни момичета и аз съм единствения в буса с тях, някакси... Да, ние че сме много добри, децата ни обичат, просто сме страхотни. Да, и децата не са никак страшни, не е плашещо и ужасно да отидеш в един дом. Много са усмихнати, много са позитивни. Не е като предаването на Карбовски. Да, абсолютно не. И готови ли това е от нас, ако...